не ги препрочитам. През портите на хотела в губернския град НН влезе малък, доста хубав ресорен кабриолет, с каквито пътуват ергените, бивши подполковници, щабс-капитани, помещици с стотина души селени, с една дума всички, за които се казва господари от средна ръка. В кабриолета имаше един господин, не хубавец, но не и с лоша външност, нито много пълен, нито много слаб, не можеше да се каже, че е стар, ала не беше и твърде млад. Пристигането му не предизвика в града абсолютно никакъв шум и не бе придружено с нищо особено. Само двама мужици, застанали пред вратата на отсрещната кръчма, си размениха някои забележки, които всъщност се отнасяха повече до каляската, отколкото до пътника. Я гледай, каза единият. Какво колело? Как мислиш, може ли да стигне това колело, да речем, до Москва или не може? Ще стигне, отговори другият. Ама до Казан май не може да стигне. Да, до Казан не може да стигне, отговори другият. С това разговорът приключи. Останалото ще го прочетете сами.